Здравейте! Вие сте с Контраст Channel, алтернативния канал на свободните хора. Всички рубрики и емисии, които ще ви предложим, са плод на доброволния труд и позитивната ни енергия. Това, което ни отличава от казионните телевизии, е стремежът ни да кажем и покажем истината и да се подпишем под нея с имената си. В първия брой на Контраст Channel ще говорим по темата политиката мръсен бизнес или опорочено изкуство. Събеседници ще ни бъдат Юлия Попович от Румъния и Магда Мошевич от Полша. Българската гледна точка ще ни предаде художника Правдолюб Иванов. Но най-важното, иронията към самите нас и политическата сатира запазваме за началото и края на емисията. Вярваме, че смехът има по-голямо въздействие върху хората от парливите сълзи. Ще се видим след малко. Но първо ще разберем какви послания стигнаха до нас от славния връх Бузлуджа. БСП! Още по-силно може и по-добър ритъм! БСП! Скъпи приятели, скъпи социалисти, хора на левицата, честит 122 рожден ден! Честит празник! Преди няколко дни, след като 2000 агресивни протестиращи обсадиха парламента, държаха 120 души заложници, мятаха камъни, потрошиха автобус, търсиха сблъсък с полицията и кръв и се обадиха десетки хора и казаха: стига търпяли това безобразие. Искаме да пренесем Бузлуджа в София. Първи в дългият път към София се включиха родните ни подводничари. Гребците от дълбините излизат и стъпват на родния бряг, понесли в река колективната молба на екипажа за софийско жителство. Те са посрещнати от ученичките на езиковата гимназия в село Обзор. Морските ни лъвове поемат въздух и предават непромокаемата мукавена граната в ръцете на девойките. От всички точки на Народната ни република се спускат лъчи към София. Всяко село във време на жътва оставя жените да се оправят сами коя както може, а мъжете се втурват да завоюват доверието на партията. Лодките от Варненското езеро се превръщат в флагман на новия канал, който трябва да свързва Черно море с столицата. В надпреварата за място в сърцето на партията участие взимат русалките на град Бургас. Рибарите от село Резово успяват да увлекат в своя порив към София, закъсали в река Резовска лодки от съседна Турция. От Пловдив до Пиринския край хората са сплотени. Колективният дух обединява трудещите се комунисти и комсомолци и те заедно под строй, без да развалят сплотените от партията редици, маршируват убедено към София. В столицата вече пристигат първите лъчи на похода към софийско жителство. Момичетата на Народната ни социалистическа република са скъсали с старите монархически традиции и сега уверено гледат към БГ Мама и са на разположение ударно да раждат младото поколение на България. София посреща с радост младежите по ски екстремен и свободен стил, за които жълтите павета са пресен планински сняг. Партията и правителството отделят голямо внимание на научно-техническия прогрес, кривата и правата ни авиация. Душата на всеки комунист, стъпил на столичния кълдъръм, е устремена към небето. Партията и правителството пръскат революционното си семе сред народа и това се вижда от всички страни. И днес ние, десетки хиляди български граждани, сме тук. Защо? Последни данни, 1,5 милиона българи са безработни. Включително и аз. И не само защото сме неграмотни, не само защото не искаме да работим, а защото няма работа. Искам да ви пожелая да имате самочувствието на хора от партия силна, мъдра, убедена в това, че работим за България, за хората, да вървим напред заедно,
изкарайте днеска хубав празник, върнете се по родните си места и предайте това послание на всички български граждани. Обичам ви! Всички ние обичаме България! Да живее България! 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 В началото на 20 век испанецът Мигел де Унамуно написва великото си произведение «Животът на Дон Кихот и Санчо Панса». Мъдрецът от Саламанка прозира какво очаква Европа в бъдеще, ако в нейните недра не се събуди отново духа на великия Идалго от Ламанча. С тази своя творба Унамуно дава един удивителен отговор на критиките, отправени към неговата страна. Преди Испания да се европеизира, Европа трябва да се испанизира отново, казва философът, и по този начин отхвърля булото, с което почти 4 века е бил скрит духа на дразновение и авантюризъм, тласнал стария континент към великите географски открития. Правя връзка с тази отминала епоха, защото в момента ние сме изправени пред подобна ситуация, пред каквато е била изправена Европа в началото на миналия век. Липсата на креативност и дразновение от страна на българското правителство е основна спирачка пред развитието на държавата и обществото. Политическата грешка на Сергей Станишев, с която той се предаде пред своите съюзници и предложи Делян Пеевски за шеф на Държавната агенция за национална сигурност, извади на улицата хиляди хора, които спонтанно изразиха своето несъгласие с това решение на мандатоносителя. Днес Народното събрание взема важно политическо решение. Бързото оттегляне на този избор беше извършено почти на бегом, подгонвайки коалицията от партии, подкрепящи марионетното правителство на Орешарски в окопите, където заеха кръгова отбрана срещу хората от протеста. Да живее България! Последваха няколко опита на столетницата да замаже този гаф пред собствения си електорат. Говоря и за Белене. За нас този въпрос не е приключил. Колкото повече лидерите се опитваха да отстранят последиците от своето сервилно поведение към задкулисните режисьори, толкова повече духът от бутилката излизаше на улицата под ласкавите длани на БСП. На пръв поглед изглежда странна метафората за вълшебната лампа на Аладин, но колкото по-упорито Станишев се заиграваше с духа от светилника, толкова по-ревностно хората излизаха на улицата. Бяхте, ама не бяхте! Естествено, за това немалка вина имаше верният приятел на всяка власт Волен Сидеров, който допълнително нагнети напрежението на улицата със своето незачитане на правото на хората да не го харесват. Чрез демонстрация на груба сила и наемници, докарани от провинцията, националистът срина рейтинга на Атака до най-ниските нива, откакто тази партия се дефинира публично в спектъра на обществения живот на. В настоящия момент хората, излизащи на улицата, са драстично намалели, но все още достатъчно на брой, за да парализират всеки опит на правителството да управлява. От друга страна, протестът, както обобщено можем да наречем уличните мирни бунтове на хората, продуцира най-разнообразни форми на изкуство. От уличен перформанс, през плакатната живопис и саркастичните текстове, изтипосани от ръцете на гневни родни Дон Кихотовци, които ежедневно са на площада. Миналата седмица фондация Art Office организира конференция в София на тема «Изкуството в градската среда». За участие в нея бяха поканени бунтари от нашия площад, както и две много интересни дами от Европа, с които ще ви срещнем и ще говорим за връзката между политиката и изкуството. Aux gens, à la population, disons, normale. Нормалното население няма днес нито цирк, нито аматьорски спектакли, нито улични представления. Жанровете на популярния спектакъл трябва да бъдат изобретени отново. И аз вярвам, че протестите правят точно това. Демонстрациите дават точно такъв народен спектакъл на хората. Карат ги да се чувстват общност с поделени ценности, като те могат да се почувстват в такава общност точно чрез изкуството. Защото те иначе са много различни. Защото именно спектакълът прави от едно множество хора група. Et c'est le théâtre, c'est le spectacle qui fait d'une multitude de gens une communauté. Според това, което казвате, излиза, че актьорите се превръщат директно в политически хора, в политици. Не, те се превръщат в провокатори и агенти на промяната.
Те не предават своето слово, своите ценности, а са част от едно говорене, което е говоренето на улицата и на протеста. Несъмнено, но това да бъдете посреднически глас на някакви хора, които не се изказват сами, ви превръща автоматично в действащи лица, в фактор, нали? Разбира се, има нещо такова. Протестите се опитват да останат хоризонтални и егалитарни. Но тези, които за разлика от мнозинството се изразяват, са по-видими и по-отчетливи. Много е деликатно. Да, всъщност актьорите, комедиантите имат представителност, която превъзхожда тази на масата. Но същевременно те се опитват чрез това си предимство да не отнемат думата на тези, които не говорят сами. Като гражданин или художникът е съпричастен към протеста? Аз съм си го задавал този въпрос и даже на тая презентация на конференцията Изкуство в урбанистични пространства се опитах да го покажа въпросите, които съм си задавал. Значи, първата ми реакция е да излеза на протест, който почна на 14-ти, макар че аз лично бях и на протестите преди 14-ти, просто защото знаех какво се задава. Нямах нужда от конкретно събитие, но както и да е, големите протести с десетки хиляди започнаха на 14-ти. Тогава излязох като спонтанна реакция, като разбира се, като гражданин. Вероятно по-нататък участието ми и това, че реших всеки ден да бъда с различен лозунг, може би е отчасти резултат от това, че и като художник съм работил с текст, с абсурда, с създаване на такива езикови абсурди и просто ми беше интересно да го правя по този начин. Но това не означава, че аз или който и друг с по-артистична проява на протеста е по-ценен от, да речем, моя колежка Светлана, която дори звук не произвежда. Тя нито свири, нито вика, нито крещи. Аз така винаги я давам като пример, слабичък, интровертен човек, който просто присъстваше всеки ден. Просто седеше там. В цялата, невероятна шумова картина, която произвеждаше протеста и всъщност който звук пък съм използвал в едно видео, което в момента върви в Грац, заедно с Камен Стоянов и Иван Мудов и един колектив от Кайро и от Белград, 3 авторски колектива. Сме в една изложба посветена на художниците и политиката. Там това видео, което показвам, е основано на един документален кадър, който снимах на протестите, но основната част е с звука, който манипулирам. Звука от протеста. Ами тия, които казват, че правим цирк, ние каквото и да правихме, мълчаливо да седяхме, те пак щяха да кажат същото. Това са хора, които така са, да не кажа силна дума, но според мен дърпат страната надолу, но това е друг въпрос. Колкото до артистичността, аз до някъде се дразнех от начина, по който се представя протеста, като прекалено артистичен, не че не беше такъв. Аз не знам как стана така. Значи, на първия ден, когато отидах с един лозунг, на който пише мафията си има правителство, дали си има и народ, зависи от нас, почти нямаше дори такива обикновени лозунги, но поне хората, които там, по-голямата част, се познаваме с доста хора, наистина произхождат от някаква такива академични художествени среди и очевидно
така се получи. Но както и да изглежда протеста, той не е конкурс по остроумие. Имаше прекрасни акции, нали, чудесни хрумки, всеки с невероятно чувство за хумор имаше неща. Някои от тях съм ги снимал, но не това е важното. Важното е това, което искаме да постигнем и съм сигурен, че ще постигнем. Така или иначе, мисля, че се катализираха много сериозни процеси, въпреки че хората, които не желаят тия процеси, го отричат. Не мисля, че е цирк. Вчера, например, вчера или онзи ден водих един разговор с бивш дипломат, голям приятел на България, който, между другото, повтори тези, които са доста разпространени, именно добре, но хубаво е протеста, но вие казвате срещу какво сте, но не излъчвате лидери, не излъчвате политически послания, които да по някакъв начин да консолидират някаква политика. И този разговор съм го водил и с други хора. Аз винаги отговарям последния начин. Протестът не е костно-мускулна система. Протестът е имунна система. Не е задължен протеста, на който сме гербаджи, реформатори, зелени, включително разочаровани от атака националисти, ултралеви комунисти. Толкова е пъстър този протест, че той и да иска не може да излъчи единно политическо послание. Това, което излъчва, е всъщност имунна система. Огромното желание да бъде отхвърлено едно тровещо организма на държавата, именно тялото на това правителство и силите, които стоят отзад. Защо трябва ние да правим партия, да излъчваме лидери? Толкова е замърсена вече думата политик в България, че ми е трудно да повярвам, че някой... Освен това, креативните хора имат работа, нямат свободно време. Вероятно доста от хората, които се занимават с изкуство конкретно, но които се занимават с художествени политики, познавам такива хора, вероятно ще се включат в изработването на някакви проекти, някакви идеи, някакво консолидиране на идеи за това как би трябвало да изглежда една по-добра България. Предполагам, че е така, но разбира се, всеки отговаря за себе си. Аз дори нямам Фейсбук профил. Преди време някой ме попита, искам да участвам в вероятно това, което сега се нарича протестна мрежа. Тогава някой ме попита като един вид говорител на протеста. Аз отказах, не желая, не искам. Не мисля, че аз мога да представям протест. Един възрастен човек го каза прекрасно. Аз не представлявам протеста. Протестът ме представлява мен. Казвам се Магда Мушевич и съм политически активист, който работи в сферата на киното и изкуството. Но съм тук като политически деец. Искам да ви попитам, къде според вас е разделителната линия между пропагандата и използването на изкуството за мобилизиране на гражданското общество? Полското кино беше много по-смело и граждански активно по време на социализма. Хората на изкуството бяха много по-политически ангажирани от сега. А ние трябва да се занимаваме с политика, защото ако не контролираме системата, тя ще контролира нас. Затова аз наистина оценявам хората на изкуството, които са ангажирани, които участват в политиката било с техните лица и имена, било просто помагайки на хората анонимно. И точно поради техните дарби те са много ценни. Ако група се събере с викове и с плакати, тя ще е много скучна за публиката и за медиите, защото това са го виждали хиляди пъти. Това е всекидневие. Но когато някой се появи с много креативно представяне на това, за което протестираме или за което се борим като движение, това просто работи много по-добре. Защо тогава да не се възползваме от тази креативност?
Искам да ви попитам, къде според вас е разделителната линия между пропагандата и използването на изкуството за мобилизиране на гражданското общество? Разбира се, артистите няма да започнат да пишат политически програми. Тяхното участие има преди всичко медиен ефект. Вземете, например, Greenpeace в Полша. Те винаги правят проучване с много документация и доказателства. Раздават брошури, в които обясняват на хората, че, например, определено количество въглероден двуокис ще причини вреда. Те може да изпращат тези брошури на медиите, на правителството, без това да има какъвто и да е ефект. След което да се качат на някой фабричен комин, от което да последва незабавен отзвук. Следствие на което се намира някакво решение. And then this is how it works. The world works, and then suddenly there is a solution. България не е остров сред океана. И всичко, което се случва в близкото и далечно около нас, ни засяга много пряко. Това е особено видно от сирийската криза и последиците й в целия район. Новото българско правителство на Орешарски многократно заявява публично континуитет в евроатлантическата принадлежност на страната. В пълно противоречие с така декларираната позиция, кабинетът обвързва страната с Русия. За нас тези приоритети, тези проекти са важни и ще работим те да се случат така, че да дадат развитие, работа, доходи на българите. Това е изключително важно. Говоря и за Южен поток, който може да даде на България позиция на европейската енергийна карта много по-силна, който представлява милиарди инвестиции в нашата икономика, работни места тук в България. Това енергийно, кадрово и дипломатическо връщане към стария хегемон би било неприятно и вредно във всяко отношение, а в контекста на явен нов геополитически сблъсък между Москва и Запада е опасно и придобива характера на държавна измяна. След провала на Набуко, възкресяването на изгодния само за Кремъл проект Белене е явна крачка към пълна и дълготрайна зависимост на страната ни от Русия. Правителството, освен това, явно се готви да изгуби арбитража за недозапочнатата нова атомна централа, чрез слаба юридическа защита, което ще вкара страната в тежка задлъжнялост към отново Москва. Ако прибавим и пагубната за енергийната независимост на цяла Югоизточна Европа газова връзка Южен поток, картината става пределно ясна. Новият външен министър на България, Кристиан Вигенин, е човек несъмнено лоялен на Русия. Единственият политик от Европейския съюз, позволил си публично да застане на страната на проруското украинско правителство срещу Юлия Тимошенко. От лятото насам Вигенин систематично назначава кадри на ДС в Министерство на външните работи и посолствата ни в чужбина, като заявява многократно готовността си да възстанови уволнените от министър Младенов посланици с досиета в бившата държавна сигурност. Геополитическият контекст, в който България прави този подмолен, но не до там скрит рязък завой, е този на нов остър конфликт между Атлантическата общност и Русия. Стратегическото свиване на Съединените щати и превръщането им от свръхсилата в велика сила с център на пряко влияние Тихия океан, позволи на Кремъл да започне една широкомащабна реконкиста в традиционния си хинтерланд. Заместването на прозападните правителства на Украйна и Грузия с проруски такива и провала на проекта Набуко са най-видните моменти от този процес до сега. Сирийският конфликт е на път да изиграе роля на нова берлинска криза по време на тази своеобразна студена война. Отдръпването на американците от Близкия изток стана безспорно с отказа им да използват сила въпреки преминаването на червената линия, която е използването на химически оръжия, обявена от Обама, от страна на режима на Асад. От към евроатлантическата общност срещу Путин и неговия васал Асад са застанали на първа линия Франция, Турция и Италия, които са обяснимо разтревожени от агресивното руско навлизане в Средиземноморския басейн. Турция съсредоточила една голяма част от армията си на сирийската граница, а обратно на американската администрация, която си изми ръцете от военна инициатива с нужда от решение на Конгреса, френското правителство постави въпроса на обсъждане в Националното събрание като дебат без гласуване, оставяйки инициативата за незабавен удар в ръцете на президента Оланд. Какви послания излъчи България, че ще подкрепи трите си атлантически съюзнички от първата линия? Никакви. Но за сметка на това атакуват две от тях точно в пика на кризата. Франция, като поиска отмяната на концесията на Веолия,
сериозен френски интерес за Софийска вода и отказа Стара планина на френския посланик, като в същото време почти открито обвини Турция, че нарочно я залива с бежанци, подгонени от войната в Сирия. В кой по-точно лагер се готви да бъде българското правителство в този конфликт? Добър ден, Ваша чест. Кой си ти? Джейни, Ваша чест. И какво искаш, Джейни? Дело номер 1. Кукукс Клан България. Кой? Лицата на контрпротеста пред лесото. За 10 лева толкова. Ако искат да се подкрепяме с лице, да дадат по още 20 лева. Явно времената от 50 лева и безплатна пица свършиха, проплака един от контрпротестиращите. Както известно, контрпротестиращите имат точно около лице и половина за пред медиите, а останалите им участници непрекъснато се въртят с гръб към камери и фотоапарати, отказвайки да споделят какво ги събира всеки ден на различните контрпротестни локации. Същевременно официалната позиция на власт имащите е, че протестите в техен ущърб са платени. А волята на България се демонстрира с еднакви плакати, зад които се крият държащите ги. Самият Пламен Орешарски пък е обяснил на шефовете си, че и той готви скоро време да скрие лицето си, ако не подобрят условията му на труд. Каква е присъдата, Ваша чест? 10 тояги на голо. Учебната какво? Година. Ага. Само книги, издавани от близки до депутата Делян Пеевски кръгове, ще заменят отпадналите литературни творби по програмата в училище. Обърнете се, обърнете се! Гласеният за главен модератор на форума БММ. Втората най-важна позиция в сектор сигурност след шеф на ДАНС. Представител на човешката раса ще получи всичките държавни поръчки за отпечатване на нови учебници по литература. За сега нямаме книги, така че децата може да излязат във ваканция с по един диск с песни на Цветелина Янева. Обявиха потенциалните издатели на новите учебници, близки до миналия през Катързис Пеевски. Както очаквано, най-възмутени са учителите по литература, подготвят за диктуване по всички произведения любителските си критики, която ще очакват да се запамети от всичките свои ученици. Същевременно стана ясно, че образователната система минава през вътрешен катарзис. Каква е присъдата този път? 10 химикалки на голо.